Имаш стара сграда и трябва да изравниш тежки дървени конструкции на стената или на пода. Имаме решението. Стани с нас. Здравейте, аз съм Бодо, консултант в Фишер. Здравейте, аз съм Франк и отговарям за търговците на едро в Фишер. Знаете, купил си стара къща, всичко е тавани, а подове. Днес ще ви покажем как с винта с плоска глава в комбинация с регулиращата шайба можете да изравните всичко по чист начин. Тук използваме два компонента. От една страна, нашият винт с плоска глава с всички предимства на винта на Фишер, като свредло и фреза за стебло. Като втори компонент имаме нашите регулиращи шайби на Фишер. Едната шайба е отдолу, като опора на дървото, а другата шайба идва отгоре, се завива в дървото. Как става това? Ще ви покаже Франк. За целта използваме дрелка. Винта се поставя и с помощта на бормашината. Дърветата се завиват. Винтът вече е на място. И регулиращата шайба, втората, може да се постави отгоре. От другата страна сега се поставя още един дървен винт. И двата винта с плоска глава вече са поставени. Отляво имаме две регулиращи шайби. Двете са завити една за друга. Винтът с плоска глава може да се движи свободно между двете шайби. С помощта на акумулаторната бормашина сега мога да регулирам гредата. Настройвам желаната височина и след това я фиксирам с винт с пълен резба. В това видео ви показахме как можете да регулирате тежки дървени конструкции